Здравейте, приятели! Аз съм Бембата и вече официално отключихме членовете на нашия канал, което значи, че ако искате да ме подкрепите, можете да станете член на канала. По никакъв начин не се чувствате задължени, така просто можете да ме подкрепите допълнително. Различните нива имат различни предимства, които сами може да разгледате. Благодаря ви много и сега към видеото. Оле, тази хрома е отвратителна! Ужас, изгледам ужасно, защото взех тази хрома. Защото съм си я купил изобщо е въпрос. Какво става, бе? Всички с Доранс Ринг. Не, аз тази игра, ако не бях АДЦ за месеца, ние нямаше да имаме такова. Никакъв кайт, никакъв такъв демидж. То ще ми лардва, обаче, аре да не му позволяваме. Така да си знае. Зет флаш игнайт, ама той има W, нали сещаш? Ебал съм го, той изчезна нагоре. Верно ли никъде няма мол ганк на Сава, на бакс. Лошо. Бе, лошите, защо пъснахте така лейва, бе? Идвам. Охо, тази как ще и флашна и ще взема марката. Къде си, бе, колешки? Аз що не мога да флашна един час, бе? Заради тази простия. Идвам. Абе, не умирай, бе, пич! Кога дойдох ти умря? Той сега ще ме вземе, май. Пич, чакай, изчакай, не го стъмвай още! Мале, ти си най-простият човек! Защо не изчака го стъмнеш като не е vulnerable? Не, бе, брат! Защо го стъмваш, докато не мога да убием демидж? Изчакай 2 секунди и го стъмни да инста да го убием. Взех марка, брат, ама what the fuck, бро? Не си можеше да 1000 пъти по-добре този плей. Добре, какво правите, бе, гайс? Мерси! Нямаше нужда да ми го оставаш. Просто нямаше нужда да ми го оставаш. Защо? Тъпите миньони? What? Дет съм. Майко! Ненормални животни! Не мога да се да мапа, докато се бия на топ. Брат, защо, honestly? Защо? Няма да ти играят тролските плейове, искам да взема обджектив. Братле, нашите са крайни, наистина. Мали! Братле. И Зеда е 5-0. Как стига до тука, бе? Как стига до там, кюти? Най-слабия съм на играта. И пак умирате, момци! Какво правите, бе? Аз мисля да се махам от тука. Той го 1v1, бе. Мъртв съм. Не, още една атака, ама тя направи хуй. За какво правиш, бе? Ни се абсолютно сета. То не е до билда. Да беше до билда, брат. Ако беше до билда, всички я бехме чаленджър. Какво правиш, бе, лут? Вън ми е, да. Аз обаче нямам смайт и тя със сигурност ще го стилна. Бати, тя ако не, аз не го стилна, я признам. Той го следа. Няма как, аз нямам смайт.
Браво бе, воли бе! Браво, цъкна 2 атаки, крейзи си. Ние имаме шанс тази игра. Стига бе, брат! Откъде те издебна? О, правите сега, аз взимам кулата. Ау, кога дойдоха... Дори не мога да ултна, брат. Бати чепа. Бате, тази как толкова намира някакви ситуации, в които да умре? Не, я разбирам. Как го прави това? Аре бе, брат, къде сте бе? Пуснете някаква, имаш улт, имаш всичко, флаш, игнайт. Да. Да, тъпичко. Трябваше първо реда да взема, после гаргите. Ох, да ти еба флаша, брат! Бат, ще им вкарам колкото мога да ми, че това е. Даже я убих. А къде са другите от отбора ни? Аре, на по едно всички. Воли, ут. Аре, изяж ги, бе! Да си знаеш, бе! Ама да си знаеш, бе, моето момче! Можем ли? Не можем. Инхибитър мога да вземем максимум. Той взе, защо не си тръгна по-рано, бе? Каква беше лойката? Фъкъл отиде глупака, май. Не знам каква беше лойката. Чакай, бе, не влизай чак така, бе, брат. Окей. Ние верно ще я бием тази игра, бе, бро. Май не можем да еннем. Не можем. Да бакваме, май. Не, баквай. Ще изтролим, тръст. Ще изтролим. Няма барон, няма какво да вземем. Лате, добре, Киндред, забавно геройче. И лейт гейм е мега силна. Олеле. Аз чуда по кой да бия, честно казвам. Да. Ще ми го вземеш, знаеш кога? Това, че миналия път нямах смайт, значи сега ще ми го вземеш. Ендваме ли или? Ендваме ли? Мислите ли, че можем? Да, той воля, той няма от... Направих тежка обращалка с Киндред! И се случи това! Ко станал е от? Изхвърчах. Ко стана е от? Аз как да взема кулата и да ги еннем, ама те нашите не биха по кулата лошите. GG. Направих тежка обращалка и после обърнаха обращалката. Не си досаден, братле. Никак. Даже си як пич, разбираш ли? Няма. Тя ме уби с EQ. Тя с EQ ме уби. Без ут. Добре, моля те, Воли, моля те, брат. Давай, ти можеш! Пента! Верно ли не ендваме? Не, верно ли не ендваме, бе, брат? Не, стига, бе! Май един мол ми трябва. Те ще ни енднат, обаче, ние не можем. Вау, ако падне много ще е тъжно.
Аз колко време съм рутнат, между другото? Утнах, за да мога ги полквам и да изчиста уейва просто. Дай с троли. Бате, аз го ланшотнах. Стъмваш ли го? Давай бе! Що спря? Мене улта ми е на много кулдаун бе, човек. 1 за 1. Ау! Ау! Как ги изстреляха бе, братле? Ай, каква е тази 40 минута игра, бе, бро? И сега ще ни еднат. Ебаш се, брат. Нами тук да я умря. Това чудо трябва да стане тук. Миньоните, миньона! Давай! Можеш! Стана чудо! Убий ги едни, моля ти се! Убий ги едни! Не! Идвам 10 секунди. Какво правиш, бе? И тук е тая, внимайте. Брат, каква е тая игра, бе, човек? Тая не е за YouTube, тая е за Worlds. Бате, волито трябва да го изблапаме, май. Ясно! Да, това е доста малумно, как Евелина ланшотва целени отбори и ние не можем да играем за ритми. Не бе, глупак. Май GG. Аре бе, гайз, бийте по някой бе! Какво правите? Не. Никакъв шанс. Той ме лантап. И ми лагна. Верно ли я паднахме? Бах ти тъпотията. Бати тъпотията.